повече, защото не може едновременно хем да съм глупава, хем да съм и грозна. Започваме с Glow тоника на Pixi, с който почиствам хубаво лицето си с едно тампонче и след това напръсквам с розова вода и чакам да изсъхне. Нанасям праймера на MAC Studio Radiance, като го разнасям хубаво върху цялото лице. И след това използвам любимия си нов фондиотен на Freya Beauty в цвят 1. Много ми хареса, доста е покривен, в същото време се усеща леко на кожата. И след това нанасям от пудрата на Sephora. Това е любимата ми пудра и смятам, че за цената си върши работата страхотно. След това използвам тази палитра на Milani, като нанасям бронзър с тази четка на Pretty Time, която имам от доста години. И след това ще нанеса руж, като смесвам тези два цвята. Смятам, че комбинацията от тях седи доста добре на моята кожа. И в тях има блестящи частички, които дават допълнително живот на кожата. След това използвам от тази палитра на P. Louise този хайлайтър, който смятам, че е уникален, наистина много хубав хайлайтър. И сега доблендвам. Напръсквам с фиксиращия спрей на Milani и след това нанасям от очната линия на NYX. Сега взимам малко розово, което ще нанеса в свивката, за да върна малко цвят в очите. И сега нанасям от спиралата на L'Oreal One Million Lashes. Нанесох малко блестящ цвят в началото на окото. И сега нанасям молив за устни на Freya Beauty и завършвам с течно матово червило. Почиствам продукта от веждите си. И тук вече съм готова, може да видите аутфита, как си пивам кафенце и ще се радвам да ме последвате за още.